голям. Преди време в Южна Америка имаше една банда едни супергерои. Опа. Виж ме, мога да правя челна стойка. Браво! Обаче имаше и супер злодеи. Чакайте, сбърках се. Браво! Един супергерой с маракасите се казваше Гуакамоле, а другия се казваше Пудинг. Обаче там имаше и супер злодеи. Страшни! Аз искам да разруши планета Земята да махна смеха. Баба ми се закъла ще отиде до туалетата, да ще гъби туалетата и тогава ще направим останалото. Единият супер злодей се казваше Смешко, който казва много шеги, а другия беше кръстен с много гаден приятел на име господин Прадняк. Господин Прадняк, много сега да искам да махна смеха. Хората много се смеели на името на господин Прадняк. Затова той решил да унищожи. По-скоро да направи всички хора, които се смее на името му, да станат много сериозни и гадни като него. Добре, хайде вече направих една много голяма машина. И толкова швидока би се ти беше. Не се сещам. Продължаваме сега. Обаче по това време капибарите си правили такоси. Да, но този служи малко повече гуакамоле. Да, и малко по този начин. Бамбалея! Чакай, знам, че да е по твоя мексикански вкус, но ще сложи един пудинг в него. Флок! Бамбалея! Чакай да се вляза къде е жълтия стол? Кое търсим? Жълтия стол. Жълтия стол в лудницата. Докато капибарите я справили и ядяли господин Прадняк и помощника му Смешко готвили план за направих машина, която мисля, че е много висока. Мисля, че е толкова висока и беше толкова събрай. Машината прави специален пушек, който прави всичките, които се смеят да са много сериозни. Буу! Бил! Ехо има тук. След като наготвили плана си, те излетяли с помощта на специални крила и машината си. Тези крила са много специални. Тези крила са наистина специални. Тези крила са наистина специални. Ти само не мога да разбера английски акцент. Машината е много сериозна. Капибарите отдолу видяли самолета и злодея. О, не! Виж гуакамоле! Тези правят само какво правят. Сигурно ще злодейството, не знам. Не ме интересува, бамалея! Един супергерой си от това нещо се спасявали. Хайде да спасим нещото, което те ще правят. Ядат се дюнари. Ейте дюнари. Ама от гируса. Аре вече да спасяваме.